Crisco se smith stole. Mbappé, Sam golem si. Bravo! Thank you.
Ай, гей! Ай, гей!
Isso, esqueça! Dá mole! Дайте си я тук къса! Къде ще е Риктор? Мене е достатъчно търво. Кое? За срещу ли да разпаме? Дай! Идеално, тия нашите имат три подавания. Вратар, Калф, на Иван Бръко и давай напред. Ема, до сега вървеше. Срещу Борда, Малина, срещу... Ай, кой си топката, бе! Мани дали върви, те ми трябва да се научат всичките да играят. Бе. Ай, подая, подая! Прибирайте се!
никога не може да направи нашите два. Виж ли какво сложи да твоето направи? Никога не може да направи. Легай му, Криси, браво е! Лео! Лео! Ще се кара, той го е му странични. Аз съм бил и аз страничен, не така да отца. Айде, кула, брат! Дай му, дай му мути. Дай му мути, че ние сме емоционални тук. Денка, към тъча! Е, се не му казах ритни от тъм. Не давай, що изнася четвърт тъпка през тъща. Айде, потъча нагоре! Догоре го само напред и не мога да стане на глед. Що не ги пие? Нашите направиха един фал, само къде не знам какво не му направиха на момчето. Той не му се извинява, като целувата, но викам ви спорни голова, не казвам да си рита. Трябва да има, трябва да има скъс спортна зона, ти ако изиеш. Тихо, тихо, че е до Цашко Иван. Ай, на вратарите.
luft inače. 2007, 2007. Šurega ti, to je mnogo. On mi se čini što je na silu nešto, na silu nešto. Da? Ти да ги пият, вземат и топката и си го там. Спира, да. Ти си бата на 12 години и си 1,70 метра да ги газиш. Не, но трябва някаква по-силна мотивация. Не, не, трябва 2-3 тренировки, така хубави. Давай! Чел ли си на Фъргюсън, как е научил Роналдо да подава като тежо в Юнайтед? Еди, има скъсата! Еди! Тренировки, примерно, вече прави, той не подава. Финто е яко. Е, Крисо, Крисо, не знам как издърна мъкъс, той е само като вземе топката и какво се разпуска. Ама това е як, че има... Не виж, че към как само на скоби, ако не си справя, че тръпна 10 санти. Това ме е як, че има трима големи момчета вместо да ги таковат. Гледа, че е само бутай напред и... Не ти казвам, срещу Марина, Диман, срещу отбор и това нямаше, а Мартин и Китов си ги заобикарах, то минах, то вкарах по 6-7, да. Всичко си беше окей. Okay. Момчетата са само... Ти нещо по-сложно от двойно, видя ли си? 119-ка, тук е танцова 40 години. Ма давай, танцова си. Вижте, те са правят винаги на центъра на топката, бутай на десно към това. Молка е това бута. Еми зад тебе, еми! Ема ние не го правим.
Ivota! Bravo! Trpaj me! Daj mu karton, bre, senjata! Nema samo na našto da imam kartoni. Че не имаме пари, си ги плащам. Колко пари дават ми и не дават картони? Добре, това пари дават ти му човека си на картон. Ама защо ще я дава дълга? Ана, браво ти! Та, мина. Мина, и кой ще разгледа? Това вече ли отгледа? Него! Виж ли го страна, следове, следове! Браво! Ама са научени, бе, отварят от тъчовете и подават на една от нашите, колко е да не тъчаме, от никой. Браво! От той гарант за себе. По-добре да ги махнат тия тримата колегите и да ги оставят сами малко да се научат, да. Един с друг да играят. Колко ми се толкова и пречи. Абсолютно. Мачкат другите, мачкат им само тъчове. Ай, не, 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 карайте, не ги тъпвете, но те си закараме, брат. Това не се не научи, сега после му е трудно. Ма да бе, то от сега, ако не почваш да му караш да играе с респект, но са отборници си няма кога. Е, това е също, другото съм бъде. Кога? Искай! Кога да му е? Кришо да му отговаре? Кой да не му отговаре? Кажи на другия мач, забива на лати, ако такова не е. Евгений, бай, твой човек! Внимавай! Подавай я! Подавай! Браво! Хайде! Ти не мога да ви пощо. Не, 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 не,
Еми, Ритния! Браво, Денис! Да, ще ви изпочваме с това, бързо да стане, нали? Криско, зад него, плътно, Криско! Айде, зад него, него си! Пиво! Защо той ги пие само и двамата, бе? Това си има човек за човека. Айде, и вместо да му поеш да направите двойни. Марти, подавай я, Марти! Сам нема да стане леска! Двама имаше! На кой? Те трима ме чакат. Браво! Крист! Давай сам! Стретни ти! Това ще е Гери! Дай! Дай! Тегове! Браво! Браво! Мати! Това е! Удари го на Рон, той ще се отсере! Айде, Мати! Не такава, не така стана на контра. Дай му аса на кри... Давай я! Браво, бе! Ама стъпи, бе! Той иска ли да ги бе, бъде? Ето ме вместо, бе! Евгений, до край! Браво! Браво, Марки! Е, давай, бе, в центъра е браво. Ама не, бе, напред има сили, оттича назад, нема, бате. Това не е от избора, бе. Погледни ги на един човек! Абете, ти като за удома, те си го правят, ми ще взят бил сепра. Ема назад не може, един не даде ряса, е така бълзи. Дай, малко на атака са Крисо. Виж колко голям е той, ако го натисне, е тук на крилото, ще го изфърне на пистата. Виж, те са да разпомени това. Не знам, но трябва да играят малко по-така. Те гледат само напреда, назад е по-стара. Така ли се връща голова? Снега! Не го изпускай! Айде, Лиса! Странишня! Браво! Ай, ай, бия! Браво! Айде, браво! Евгений, много си сам! Бутай по тъч, бутай по тъча, бутай по тъча, гледай! Дай му, дай! Гледай са пръсто. Дай, дай! Утам! Бай! Пробай, бе! Браво! Гол, гол! Браво, Марти! Добре! Бази, бе, и се знае къде да застанем. Айде сега! Не, да знае къде да застане като бил. Да, и не, стои това. Всичко от тренера. Личния! Бигай, хвай, е! Той иска от малки да ги научи да псува с тези засади. Давай, давай, бързо! Крисо, ела на точа, Крисо! Е тук, ела да я искаш. Дай му я, дай му я! Дай му я, бе! А сега си, а сега! Не има да стане, бате. Кажете на синголка, станете на това. Ей, я доста до идея. Драгалек си? Да, бъл, тя, бе. Кики! Ай, се чуваме. Дай, виж кой ти не пак? Е, моя чел, че не си мръл. Yeah.